Ако се съмнявате дали онлайн курсовете по немски наистина могат да осигурят реален напредък, останете с мен. С този клип ще ви покажа как немски езиков център Via Germanica предоставя качествено онлайн обучение, чиято ефективност и практическа приложимост е доказан факт. Вижте защо онлайн курсовете ни по немски дават устойчиви резултати и какво всъщност ги различава от безбройните онлайн предложения с повърхностно учебно съдържание. Известно е, че много онлайн курсове по немски наблягат най-вече на граматични уроци с пасивни упражнения. С този начин на обучение обаче никой не може да проговори. Затова във Via Germanica подхождаме различно. Нашите часове не са сбор от писане на думи и граматични правила. Ние поставяме акцент върху практическите умения – говорене, слушане, писане и четене. Развиването им са учебните цели на всяко наше занятие. А комуникативната методика, с която работим пълноценно в учебните часове, насърчава активно прилагане на наученото в различни ситуации. Едно от основните предимства в обучението по немски за ученици е изпитната подготовка, включена към всеки курс. Така курсистите ни не само научават немски, но и се подготвят целенасочено за международни сертификати, които са важни за тяхното бъдеще. Например, Goethe сертификат, TestDAF, TELC или DSD. За разлика от повечето масови курсове, ние поетапно изграждаме изпитни умения, като се фокусираме върху изпитните стратегии и темпото на работа. Но не спираме до тук. Всеки курс завършва с проверка на тестовите умения с вътрешни изпити. Така курсистите ни са готови да посрещат всякакви академични и професионални изисквания и да изградят правилна самооценка. Честа практика е масовите курсове да започнат едва когато и ако се съберат курсисти. Това естествено води до загуба на време, но и до демотивация. Във Via Germanica работим по стриктно фиксиран график. Курсовете по немски за ученици започват 3 пъти в годината – през есента, зимата и лятото. Програмите ни са адаптирани към учебната година и ваканциите, за да отговарят на нуждите на младежите и да осигурят постоянен ритъм на обучение без дълги прекъсвания, но с достатъчна почивка. Така курсистите ни лесно могат да надграждат знанията си последователно с всяко следващо ниво и да успеят да достигнат до високите експертни езикови нива преди да завършат гимназия. За разлика от курсовете, които предлагат минимално дигитално съдържание, нашата учебна програма включва различни онлайн учебни материали, които да улеснят ученето, преговора и тестването. Разнообразието им е насочено към всички сетива – видеоклипове, учебни филми, ефективни упражнения, аудиозаписи и още и още. А на нашата учебна платформа онлайн Via Germanica учениците имат постоянен достъп до лексиката на урока, презентациите на учителя и упражнения, които им помагат да автоматизират знанията си и да наблегнат върху собствените си слабости. Тези допълнителни ресурси правят процеса на обучение далеч по-пълноценен, по-ангажиращ и много по-лесен. С нашите курсове по немски учениците не само овладяват езика, но и се развиват дигитално. Нещо, което е изключително ценно в съвременния свят. Курсистите освояват комуникативни умения в онлайн среда, като работят с онлайн платформи като Zoom, например, и развиват навици за дигитално обучение. А те ще им бъдат изключително необходими и полезни в бъдещето образование и кариера. С Via Germanica вашето време и инвестиция са насочени към ефективно и качествено обучение, което е ориентирано към резултати. Ако търсите обучение, което гарантира реален напредък, практически умения и сертификат на подготовка, Via Germanica е вашето място. Запишете се на viagermanica.com и открийте как онлайн обучението наистина може да промени начина, по който учите немски. С успех и лекота!